Благодаря. Αρχίζουμε μάλλον. Ναι. Tonight we will talk about the efforts in Greece to create a parallel economy that is focused on the needs of the people and does not function on capitalist principles. Днес ще говоря за опитите, усилията в Гърция да се създадат някакви нови системи, паралелни икономически модели, които да функционират върху основа на нуждите на хората и които да бъдат извън капиталистическата система. It is something that started much before the crisis, but took really great dimensions in the last 2 years. Това е нещо, което започна доста преди кризата, но получи доста голямо разпространение в последните 2 години. 2 years. Yeah. Before that, it was rather an ideological choice of people who belonged to the anarchist milieu or the extreme left. Преди това беше по-скоро като идеологическа проява на хора, които принадлежат към анархистското движение или пък към по-крайно лявото. But now it is an answer to very concrete practical needs of many people who don't always have political identity. Но сега е просто като отговор на нуждите на много обикновени хора, които нямат някаква конкретна политическа идентичност. We see in Greece that actually there was a flowering of this parallel cooperative economy in the, let's say, last 5 years. Можем да кажем, че имаше разцвет на тази алтернативна паралелна икономика през последните години в Гърция. But in the last 2 years we have many more efforts, and today somebody in the center of Athens or of Salonika can practically live without having a great recourse to the formal economy. Така че през последните 2 години обаче на много места, особено в центровете на Атина и в Солун, много хора практически могат да живеят без да изцяло на основата на тази икономика. Без особен допир с капиталистическата система, да. So now we will speak first about the efforts of parallel commerce that is linked also to producers' cooperatives that is represented by groups like Skoros and Sporos and Sinalis in Athens and Spame in Salonika. Така че сега в началото ще говорим за групи, които са създадени на основата на една некомерциална търговия. И става дума най-вече за групи като Скаме, Спорус в Атина, Синалис в Атина и Спаме в Солун. And also we will talk about efforts like the cooperative grocery shop in Salonika at Micropolis, the effort, the movement 136 that is hoping to socialize the water in Salonika, and also about the various movements of organic agriculture, of seed exchange, and of the comradely cuisines. How could we call this? The collective cuisines. Значи, освен за тези колективи, обаче ще говорим за някои други такива общества или такива самоорганизирани инициативи, като например целият този пазар на най-различни вещи, съществуващи малки работилници, които са безплатни, които съществуват в социалния център Микрополис в Солун, например. Също така и за движението 136, което се опитва да социализира водата. Тук само отваряме една скоба, тъй като водата в Солун дълго време се опитва да бъде приватизирана. Най-накрая това го решиха. Хората разбраха, че ще бъде приватизирана водата
направиха едно движение 136, което казва, ако ще е приватизирана водата, то нека колкото може повече хора да сме собственици на тази вода, да имаме акции в тази компания, но той ще каже повече подробности за това. И също така и за някои агрикултурни, земеделски кооперативи и колективи, които също произвеждат продукция на... Обменят семена, да, на такива принципи. And also we'll talk about the efforts to create local currencies that are non-capitalist basis. И също така ще говорим за опитите за създаване на местни средства за обмяна, които заменят парите, например, които не са основани на капиталистическа основа, както това се случва на някои места в Гърция също. And I will try to give an overview of the very precious things that these efforts give to people who participate, but also to mention their limits. Аз искам да подчертая как е първото да дам. Не. Цена. Не ценно ще подчертая, ще обясни за ценностите за всичките тези ценности, колко всъщност са ценни всичките тези опити, но също така ще говоря и за това докъде могат да се простират те. И техните ограничения. Докъде стигат, да, че не могат да се разпространят толкова много чак, имат някакви ограничения. I would say that the oldest such example in Greece is the Sporos group, which I see collaborates also with Atalanta. Мога да кажа, че една от най-старите групи, които съществуват в Гърция, това е колектива Спорос, който, както виждам, работи с Аделанте. Симпатийското кафе, което продаваме, е взето от тях, от Атина, с Спорос. The effort started in 2004. Тези опити усилия започнаха през 2004. And the first commercial transactions were in 2006. И първите търговски обмени бяха се случиха всъщност през 2006 година. And it is very lively, like all the other similar efforts, like Skoros, like Sinalis, and like Spame. It is based on collective ownership, collective work. It is necessary in order to participate to offer work to it. You cannot just have an action and not work in it. Значи всички тези колективи и Скани, и Спорос, и Спаме после в Солун, първите бяха в Атина, са основани много на колективната работа. Тоест те трябва да предлагат също така и работа на всеки, а не просто да участват в някакви акции да действат, но също така и да предлагат колективна работа, на колективната работа най-вече основание. These efforts took very much from the similar efforts in mostly Northern European countries that were flourishing since the 1970s and 1980s. But also they had to travel on their own, so they changed their form according to experience. Значи всички тези инициативи в Гърция естествено са повлияни много от това, което се случва в Европа, особено в северната част на Европа, с такива подобни колективи още от 70-те и 80-те години, но разбира се, те се промениха така своята концепция, своята работа малко, тъй като трябва да отговаря все пак на местната ситуация. Sporos started with collaboration with fair trade networks that brought basic products from South America, usually from Zapatista or from other radical cooperatives. Спорос започна своята дейност с включване в тази мрежа на честната търговия, така наречената fair trade честна търговия, и започна с предлагане първо на продукти най-вече от Южна Америка, най-вече на сапатистите, но също така и на други подобни радикални колективи, които съществуват в Южна Америка. It opened a small shop in the center of Athens, in the Exarchia neighborhood, the radical neighborhood of Athens. I have a photo of it here. That's why I asked you for the projector, if you... Sorry, yes. Also, we have a small film about it, but you think it's necessary? Would you want to see a film about
How much long it is? It's not long. It's I think around 10 minutes. Okay. След това, за да мога да пусна... Later, yes. After the break, maybe. Окей, значи тогава, което каза само преди малко е, че този колектив Спорос е в центъра на Атина, в квартала Екзархия. Както повечето от вас знаете, Екзархия е така доста радикален квартал на Атина, в центъра на Атина, където се събират много левичари, антиавторитарно настроени хора, анархисти и така нататък. This is the shop of Sporos. Actually, it is much smaller than this base, but it has also a small upper part. Значи, както виждате, това е общо взето мястото на този колектив Спорос. Както виждате, то дори по-малко от това място, тук от Аделанта, само че имат втори етаж, където могат да също да държат продукти. Yeah. And there was a lot of discussion about what legal form it should take. Finally, they took a recognized legal forms. It is consumers cooperative, and it has official papers at the tax office, which they are very careful with everything like this because. Окей, значи има дълга дискусия за това каква форма трябва да приеме дейността на колектива, дали трябва да се легализира или не. И в крайна сметка е бил до някъде, т.е. не до някъде, легализиран е бил. Има регистрирали са нещо като дружество на потребителите, дружество на потребителите, което плаща данъчни такси дори, но са много внимателни хората какво може да стане с това нещо. And beyond these imported products, they sell products by Greek cooperatives and also Greek small producers, usually organic products, at prices very competitive, usually lower than the supermarket prices. And their clients, they are beyond the people who belong to the extreme left. There are also local people of Exarchia. Да, значи освен тия продукти, които се предлагат от далечни страни, главно от Южна Америка, също така скоро се предлагат и продукти на кооперативи от Гърция, дори на някои малки производители, дребни производители от Гърция, които естествено са на по-ниски цени, отколкото тези в супермаркетите със сигурност. Но това води до това, че има много хора, които си купуват такива продукти, дори без да принадлежат към радикалната левица или към някаква друга политическа идеология. Просто хора, които предпочитат да се вземат тия продукти на ниски цени директно от производителя. They also organize now in the last year an effort to with fresh vegetables, which of course is much more difficult because vegetables must go immediately, they cannot stay. Тази година се опитаха да направят още нещо ново. Това е примерно да продават свежи зеленчуци, което е доста трудно, защото знаете, че зеленчуците много бързо се разбавят. Не могат дълго време да стоят. Very similar to Sporos is Skoros. Skoros means moth. This babička. Много подобен на Спорос е другият колектив Скорос, което означава пеперуда. А Спорос, what means Спорос? Зърно. Зърно. Да, Спорос. За другите, които не знаят, да. Да, семена. And Skoros gives for free used clothes, like В този колектив другия Скорос се предлагат също така безплатно и дрехи, както тук имаме също така. Да, и други предмети, които things that people used before. Yes. Да, значи на същия принцип предмети и дрехи, които не им трябват на хората, се оставят и други могат да се ги вземат. It's very successful and many people use it. Много е успешно това и много хора използват, вземат си дрехи и други предмети от този колектив. And also from Sporos, last year was separated, friendly, it was not a conflict, but they, after becoming more extended, they differentiate their actions. Sinalis, which is now it took the wholesale import of coffee, sugar, and cacao and such things from abroad, while Sporos focuses more on the Greek products. Okay.
И сега съвсем наскоро от Спорос се е отделил един друг колектив, което не е било свързано с някакви конфликти между тях, просто тъй като дейността се е разраснала, се е отделил нов колектив Сигналисис, който се фокусира повече на внасянето и въобще предлагането на продукти от чужбина, докато Спорос се концентрират вече по-скоро върху продукти от Гърция, произведени в Гърция. There are not many, but there are a few similar efforts in Athens. And in Salonika we also have SPAME, συνεταιριστική παράκαμψη μεσαζόντων. It means cooperative avoiding of intermediaries. Ялко ли само това? Чакай, първо ще предадете. Значи има още няколко колектива в Атина, освен изброените, които са по-малки, няколко още малки колектива. А в Солун, един от най-първите колективи е СПАМЕ, което означава кооперативно движение за избягване на посредниците. Да. And, but it means we break actually SPAME in Greek. Да, но в принцип на гръцки. Думата СПАМЕ означава чупи. Разрушава смисъл, да. Не разрушаваме. Да. I want to break free! Which also has a shop like this in the center of Salonika next to the university. Те имат магазин в центъра на Солун, близо до университета, не много далеч от университета. Now it is in the second year of its after it opened. Сега е втората година на съществуването на този магазин. And even though it did not have much help in the beginning, it was only mainly anarchists and some Christians were. That's how it is. Значи, въпреки че в началото нямаше чак толкова много подкрепа за този магазин, най-вече анархисти и християни купуваха оттам. Въобще има нужда. Окей. And in the first year they did not have lots of support from the outside. But now... За първата година нямаха, можем да кажем, много голяма подкрепа от хората навън, от другите хора. Now normal people go and buy of the people who live in the center. Сега много хора, които не принадлежат към някакво течение, не са обвързани с някакви възгледи, просто живеят в центъра наоколо, хората купуват от този магазин продукти също. It has lots of local products, mainly cooperative products, and a bigger variety than Sporos. Имат също така много продукти, местни продукти от местни производители, най-вече, които са много повече разновидности имат на продукти там, отколкото Спорос в Атина. It has cheeses, wines, rice, фасолия, сирене, боб, вино, ракия, sweets, big sweets, yes, everything that many things that you don't find in Sporos. Много неща, които в Спорос в Атина не можеш да намериш. Also in prices better than the supermarket. Също така на цени, които са пак по-добри, по-евтини, отколкото тези в супермаркетите. Because up to very recently, the people who work there did not give any remuneration to themselves. They worked absolutely for free. Защото в този момент хората, които работят в този магазин, не получават никакво заплащане за това, че работят там, работят абсолютно доброволно, безплатно, без пари. So their policy was just to put 10% on top of the producer price. Така че тяхната политика е просто да слагат 10% от това, което производителя е казал, нали така? Да. Надценка 10%, за да носи коса. Да. Which covered the rent and the electricity and all. Да, които с тези 10%, те си покриват всъщност найема и електричество, сметките и така нататък за самото място. But recently they decided that people who work will have some remuneration, not in form of money, but in form of products. Напоследък обаче решиха, че хората, които работят там, трябва да получават все пак някакъв вид заплащане, не на основата на парите в случая, а на основата на това да получават просто продукти безплатно. Which I think is correct if you want to have something that will be serious and will have resistance in time. Което според Спирос е нещо, което така трябва да бъде, за да може да продължи тази съпротива за бъдеще. Да стане нещо по-постоянно. Да има устойчивост. Да има устойчивост. There were
practical problems in all these efforts. Имаше доста практически проблеми във всички тези опити. And there is a very good paper by comrade Orestes, who participated both in Sporos and in two other efforts like this. One was the cooperative cafe and ouzeri Pagaki in Athens. Има хубава пейперска статия, нали? Да, статия от наш другар, който е участвал която е посветена също на Спорос и също така още един колектив, който е представлявал нещо като малко кафе и баче. Да. И е в Атина. Пагаки. Okay. Pagaki, it means bench. Пейка. Така се казва. A very, very nice cafe in the center of Athens, where also you can have very cheap and very good quality products, where people work cooperatively, and now it belongs to the cooperative, because to build it they had put money, but then they took back the money that they put originally. So now it does not belong, it has no owner now. Така че това кафе всъщност работи колективно и представлява кооператив. В началото те са взели пари за да го направят, но в крайна сметка са се възвърнали тия пари и в момента няма собственик това кафе. Кафето е много успешно, много така хубави продукти, класно се продават там, също така пак на ниски цени. If you want to start something similar in Bulgaria, I could give you this paper. It's a very good description and analysis of the experiences of three efforts like this. It is in Greek, of course, and also, of course, I can bring you in contact with Orestes. Ако искате да направите такова нещо, някакъв такъв вид магазин или кафе в България, ще ви дам тази статия на Орестес и мога да ви свържа също така с самия него, която става дума статията за 3 такива инициативи в Атина. Because it shows all the practical problems. It is when you create a new form of economy and a way of life different from what is around, but you still live in this capitalist society, you have many problems to face. Защото има доста практически проблеми, когато се опитваш да създадеш нещо извън капиталистическата система, но в същото време ти самия живееш в нея. Има много проблеми, които срещаш и които трябва да намерят своето разрешение. We should not be afraid of all this. We should know that we will meet problems, but it is possible to overcome them. Не трябва да се страхуваме от това, трябва да знаем, че сигурно ще срещнем проблеми, но е невъзможно да ги победим, да надделеем на тях. In general, the experience in all these efforts has been very positive for the people who participate, and the people with whom I have talked are very happy for what they have done. Като цяло хората, които са участвали и участват в такива колективи, това е било много полезно за тях и повечето от тях са щастливи и са доволни за това, че участват в такива колективи или че са участвали. Of course, there are conflicts. People who have very different conceptions of how things should be done. There have been disagreements on, for example, whether they should sell mainly cooperative products, or if it would be okay with any, let's say, product from a small producer, private producer. In Salonika and Sporos, they have decided to give preference to cooperative products, even if they were not so cheap or not so first class. Има много проблеми и спорове. Разбира се, например, има много спорове, често се срещат такива какво трябва да продаваме, дали трябва да се продава само на кооперативи или може да се продава на малки производители, които са всъщност частни производители, но са дребни производители, или трябва само кооперативи да предлагаме стоки, които не всички по тия кооперативи са абсолютно органични биопродукти, но са от кооператив и, например, USA Sports, например, Biomins Spane. Да, Spane и в Солон са решили, предпочели все пак да предлагат повече от кооперативи. The very important thing is that they have a scholastically democratic function
Usually they have every fortnight a general meeting, and there they discuss everything. Значи много е важно, че те имат доста демократичен начин на вземане на решения. Всеки четвърти ден. Да, имат. Всеки 2 седмици имат среща, на която дискутират всички тия проблеми. Ако има проблеми, дискутират всичко. And this is the guarantee that things will go well. И това е гаранция, че нещата ще продължат да се развиват добре. So these are, I would say, a very important form of this organization, which is not capitalist, and it is, of course, it still uses money. It still you have to give something in order to get something, but it's very promising. It is something like a basis of production, of non-capitalist type production in Салоника и Athens. Така че Спиро смята, че това е много така обещаващ ефект, нещо, което се опитва да бъде наистина извън капитализма. Да, разбира се, все още се използват пари, ти даваш пари за да получиш нещо, даваш пари за да го предложиш преди това, но в крайна сметка това е нещо много обещаващо, което има бъдеще в Гърция, най-вече в Атина и в Солон. Another very important effort is the collective cuisines, collective kitchens. Друг много важна инициатива, усилие, това са така наречените колективни кухни, които съществуват. There are many such efforts in Salonika. We have in Micropolis, in the immigrant center, which is rather leftist. Micropolis is rather anarchist, immigrant center is rather leftist. In Venizelos and Dermou streets. It is much smaller than Micropolis. Okay. You know. Така, на много места вече има такива колективни кухни. Например, в Солон сега има в социалния център Микрополис. Това е нещо ново за самия социален център. Той съществува вече отдавна, но от съвсем скоро имат и такава колективна кухня. Като Микрополис е по-скоро антиавторитарен социален център, а също така има още един малък социален център, който е... Добре, анархистски искаш да кажеш, не казах анархистски, се голяма част от хората там не казват анархистски, казват антиавторитарни, окей. И също така в един малък социален център, който е за иммигранти, иммигрантски социален център, и който е близо до антирасистската инициатива в Солон, до левицата. Който по-малък, да, социален център. In Athens there are many such efforts. In Volos there is a very good колективна кухня in the squat Matsangu, in all the tobacco factory just in the center of the city. В много други места в Гърция също има такива подобни колективни кухни, например в Волос, в склота Мачанго, където I didn't understood this about the... No, I didn't understood this about tobacco factory. It is an old tobacco factory, a big factory in the center of the city. Да. Аз съм бил там обаче. Това е... фабрика в центъра на града. Да, бивша тютюнева фабрика, която се намира в центъра на града в Волос, да. Това е този склот. There are in these efforts in the last few months many people who really have no other way to be. На всички тези инициативи, всички тези колективни кухни в последните месеци наистина идват много хора, които наистина просто нямат друг начин да ядат, да се нахранят. Before it was a solidarity practice of, let's say, the extreme left and the anti-authoritarian media, but now many people come to this. Преди това е било по-скоро пак на хора, които са били обвързани повече с някакви политически възгледи, като анархисти, антиавторитарни или пък крайно леви, докато сега, които просто са ходили там в знак на солидарност с колектива, но сега вече ходят наистина много хора, които просто отиват там, защото е безплатно или на много ефтини цени. And also we might add to these experiments efforts like the social bar in Ifanet, where people can take whatever they want and can live as much money as they want. There are no prices. It's a bar. It is a bar, yes. It is just things to drink, not... Yes. Значи към тези инициативи бих прибавил също така и социалния бар в склота Ифанет в Солон. Това е също много огромен склот, също бивша фабрика, където в този бар може да си вземеш продукти за пиене. Той е по-скоро за пиене.
но и където можеш да оставиш колкото пари искаш и колкото можеш, не е задължително да оставиш непременно. And there are also efforts to cultivate earth collectively. Now, in the place of all the military camps in and around Salonika, people go occupy pieces of land and they cultivate them collectively. Също така има напоследък усилия, инициативи да се окупират изоставени земи, най-вече в бивши военни бази около градовете, близо до градовете, където просто хора отиват и ги окупират и почват колективно да ги обработват и да отглеждат различни агрикултури. Да. They put tomatoes, peppers, patatjan, Да, това го разбрахте. look, everything. And these are fairly new efforts in the last 2 years. Това са наистина съвсем нови неща, които се случват от последните 2 години. Another thing that is much more usual today than it was a few years ago is squats for where people occupy places to live. Before everybody could rent a house, and also in Greece 85% of people have their own house, so it's or flat. So it's usually students and public servants who have to rent. But now many people go and occupy places to stay in them. Just to stay. Yes. Също така ново явление е окупирането на сгради просто за живеене. Преди това много хора, които са работили в обществените услуги или са били студенти, просто са наемали квартири, но сега много хора окупират сгради просто за живеене, не с цел на някаква политическа или пък некомерциална дейност. 85% от хората в Гърция имат собствено жилище, така че единствените, които трябва да наемат сгради, са да били наемат жилище, са били студенти и държавни служители. Но сега не е така, сега много хора се налага да окупират места просто за живеене. And of course immigrants are very vulnerable now because there are not many jobs and many people who are working in Greece now cannot pay rent. Immigrants were on rent also. Също така много от имигрантите извършват такива дейности, окупират места за живеене, тъй като в момента е трудно да работиш и да плащаш наем в Гърция, особено пък и най-вече за имигрантите. In Salonika we had before Christmas a very good effort. They occupied a big building just in the center of the city that was closed for many years, very well renovated, and the chief was a Bulgarian film director who now works in Salonika as a wall painter. Така, имах много хубав опит за окупиране на сграда преди Коледа в Гърция, която се намира точно в центъра. Тя беше затворена тази сграда за много години, не се използваше. Собственика на тази сграда е бил български режисьор, който в момента работи в Солун като бояджия. Любен is his name. Да. And you know him? I heard about him, I don't know personally. Yes. And it was a very good effort, but after a few weeks the police threw them out because this building belonged to the French church. French church? Yes, the Catholic Church of the French. And they did not like at all what happened. Значи след няколко месеца обаче, за съжаление полицията ги изгонила, тъй като всъщност тази сграда принадлежи на Френска католическа мисия в Солун и те не се харесвали изобщо това, което се случва там. And they pressed very much the Greek state to throw them out, and finally they did it, and in a rare show of solidarity, some Greek organization paid for 1 month hotel for the people who were in the... And they did not, even though many were without papers, they did not harm anybody, they just took them and also they gave them food for about a month. Значи, it was in the middle of the winter, it was very cold at that time. And there were many immigrants. Many immigrants. Значи тази френска католическа мисия църква в Солун много е настояла, много е притискала гръцка държава да ги изгони хората от този склад, от тази окупирана сграда.
и в крайна сметка са успели да ги изгонят, но в един така от редките случаи на солидарност, казва той, в Солун много други хора са успели да платят хотел и дори храна за тия хора, които са били основно иммигранти, които са живели в тази оперна сграда, за да живеят в поне близките няколко месеца все пак някъде. Години. Един месец. Един месец. Всичко това се случва през зимата и е много студено. Да, всичко това се случва през зимата. And Това е Кирякос, което говореше. Явно да. after this, we could talk also about the efforts at creating local money. Може да говорим също така и за опитите да се създадат местни пари, Which usually is built on non-capitalist principles. You cannot accumulate this money, you cannot turn it into capital. които обикновено са на некапиталистически принципи, не можеш да ги превърнеш тия пари в капитал. И не можеш да ги натрупваш. Да. It is just you offer things and you count them in these alternative units. There are many such efforts in Volos, in Athens, in Salonika. They have different names in every case. Така че това са различни малки обединения, които ги има на много места, които използват този вид различен вид пари и единици за размяна, които съществуват в Атина, в Солун, в Волос и в други градове. Also in the internet there are such efforts. Също в интернет има подобни опити. You announce that I offer this thing and I give this price. Обявяваш, че аз предлагам какво си нещо и това е цената, на която го предлагам. This have some success in recent years, but not really too much. Всичко това имаше някакъв успех през последните години, но не чак толкова голям. Many people participate in them who were politicized last year in the movement of the squares. Много хора, които участват в този вид обмяна, предлагане на стоки на предмети, всъщност са станали политически активни през последните години чрез движението на площадите. Of course, this is illegal, actually. In all countries, you can only use the official money, which is euro in Greece, and you must pay tax for every transaction. So, if the state wanted, it could create great problems. Разбира се, всичко това е нелегално. Във всяка една страна в света трябва да използваш местната валута и за всяка транзакция, обмяна, плащаш някакъв вид данък. Ако държавата иска да направи проблем за това, би могло много лесно да го направи в Гърция. В Гърция, разбира се, става дума, че там е евро, бъдещата единица. И това всъщност е нелегално от държавна гледна точка законово. At present, nobody bothers with them, of course. Но за сега никой не се занимава с тях. But if these things become very widespread, like in Argentina with the Troc movement, we must expect that we will have repression. Но ако това цялото движение, тези инициативи се разпространят прекалено много, както в Аржентина, кое е движение? Troc. Трок. Ще може да очакваме. Можем да очакваме държавата да се намеси и да има проблеми. There also, at a similar point in the economic crisis, appeared this movement in which people collected, they found big spaces like the market here, and people went there and they had small stores and offered things, and they did not take money, they took other things from there. But the state created problem to them. Също така през последните години се забелязва едно такова също така спонтанно движение. Отиваш се на едно място като пазар, което се окупира и хората просто предлагат продукти там, като не искат пари, а просто вземат в замяна на други продукти. Но държавата им създаде проблем. But of course these efforts become very important in times like this where there is not, the official money is taken away from the economy by the banks, by the European Central Bank now. In the case of Greece, they take away money from Greek economy. So people have to find a way to exchange services, goods, and they do it without the official money. Това е съвсем нормално да се случва в тези времена на криза, когато в крайна сметка банките, държавата, Европейската централна банка всъщност вземат доста от парите от
на гръцката икономика и хората просто трябва да намерят някакъв начин на обмяна на продукти, на услуги, които да са извън официалната валута, извън официалната система. There is all these efforts are very, very important in creating a space outside capital. Всички тези усилия са много важни в това да се създаде някакъв вид пространство извън капитала. On the other hand, its political significance is not always very clear. Обаче понякога така политическата ориентация не е много ясна. Политическата важност. Важност. Yes, and orientation, because все още не е много ясен политически. and orientation, because you can see in the last few years, in the last year actually, there are such efforts from the extreme right also. There is a cooperative Alilengion in a very poor neighborhood in Athens, which takes things only from Greek producers and sells only to Greek. Да, не са много така стабилните опити и не е ясно какво може да се случи, защото също така през последната година има в Атина един такъв кооператив, колектив, който е създаден от крайно десни в един от най-бедните квартали на Атина, където се купуват продукти само от гръцки производители и се предлагат само единствено етнически гърци, на никой друг. It is not given that these efforts have a positive political significance. They could very well just help capitalism overcome its problems. Не е ясно дали всъщност всичките опити ще могат да имат някаква наистина политическа значимост, защото би могло също така да стане така, че те да помогнат на капитализма по някакъв начин да преодолее собствените си проблеми. If you see historically the cooperative movement after its birth in the middle of the 19th century, it was always ambiguous. Sometimes it gave the base for a revolt, and sometimes it just cooled down people and helped the function of capitalism. Ако се обърнем към историята, можем да видим, че кооперативното движение, което започва в средата на 19 век, понякога дава доста добра база на хората, така дава основата на много бунтове, но от друга страна можем да видим също така, че доста прави хората просто по-кротки, по-спокойни и в крайна сметка помага на капитализма да продължи да съществува. В едни случаи така, в други така. Да, от една страна, от друга страна. I believe that at the current point of history and in the middle of the capitalist crisis, in general, these efforts have good revolutionary potential. Смятам, че в настоящата ситуация, в историческа ситуация, всички тези усилия и опити имат доста добър революционен потенциал. In the 19th century and in the early 20th century, the state managed to recuperate cooperatives and to use them to control producers and workers. В края на 19 век и началото на 20 век държавата се опита така да превземе кооперативите, да ги използва като контрол над производителите. I think that now they don't have the means to do this thing. Сега смятам, че Мисля, че имат възможности. няма възможност да го направят. Няма средства и възможност да го направи държавата. It will be much more difficult. Ще бъде доста по-трудно поне. So I think that even these cooperatives that don't look like something something revolutionary, I believe that they can give basis of non-capitalist production inside this system. Смятам, че дори тези колективи, които не изглеждат твърде много революционни сами по себе си, също така биха дали много хубава база и основа на някакви некапиталистически производствени отношения вътре в капиталистическата система все още. And also they can help people survive, which will be very difficult in the coming years. Също така, разбира се, на практическа основа, те просто ще помогнат на много хора да оцелеят, което ще е много важно в следващите години. So I believe that it is very good to help them, even when they don't have a very clear political message, but of course not when they have a reactionary political message like this extreme right and this. Така че смятам, че
Смятам, че е много важно наистина да ги подкрепяме всички тези колективи, дори когато нямат ясно политическо послание. Естествено, обаче не трябва да подкрепяме такива, които имат абсолютно реакционно политическо послание, като този крайно десен колектив в Атина. A case in point is movement 136 in Salonika. Да, много важен момент е също така движението 136 в Солун. The Greek government wants to sell the water of Salonika to some big foreign companies. There are two companies, Suez and Veolia, all over the world. Гръцкото правителство иска да продаде водата на Солун на някаква голяма чужда компания. Има две компании в момента. Суез и Веолия. Суез и Веолия. Пак не ви чувам, така че Суез и Веолия. Всъщност искам да на Веолия, нали? тя беше на други преди. Both are French. Окей, двете компании са френски, да. So people of Salonika know that this will not be good at all for Salonika. Така че хората в Солун знаят, че това няма да е въобще добре за тях. And there is an effort in which participate people from various political spaces, from anarchists to socialists. И има така инициатива, в която участват хора от много различни политически спектъра, от анархисти до социалисти. That made the calculation that in the money that the government will take from this foreign company will be equivalent to what the people of Salonika could collect if every water connection gave 136 euros. И всъщност те пресметнаха тези хора, че парите, които ще бъдат, малко тук да ми помогнеш, дадени от... Парите, които правителството може да вземе от тези международни компании, всъщност на практика, като са направили сметка, са еквивалент на 136 евро. Ако всеки човек... Ако всеки дом, който има вода в Солун, ги събере тия пари. Не на всеки човек, а на всяка връзка. Да, където може да се прокара вода, да. So this movement tries to collect 136 euros from people and to offer to the government to buy ourselves this water. Така че това движение се опитва да събере тия 136 евро за така всеки дом и да предложи на правителството просто да ги продаде на тях, всъщност, да продаде на тях компанията за водата, а не да я продава на тези чужди компании. This money people will have to pay in a few months if it is given to a private company. Така или иначе тия пари хората ще ги платят няколко месеца след това, ако водата бъде продадена на някои от тия частни компании. It goes well this effort, but not as much as it could. Смятам, че това е много хубав опит, инициатива, която обаче би могла да бъде по-добра. Some other efforts are the direct linking of agricultural producers with consumers in Salonika and in other places of Greece. Също така, други подобни инициативи са директното свързване на производителите на различни земеделски продукти с техните потребители в Солун и на други места в Гърция. Just a small question. Is the enterprise which is organizing the water supply in Thessaloniki now, this state enterprise, a kind of competitive one? It is a very good question. It is a very competitive one. It has profits for many years now. If the French buy it, they will recuperate the investment in a few years. Значи, питането беше дали тази държавна компания, която в момента държи водата в Солун, е такава конкурентоспособна. И Спирос говори, че е много конкурентоспособна и че има печалби от доста години насам. В смисъл е на печалба. И че ако французите я купат, ще си върнат инвестицията след само няколко години. For example, now we have in another spot in Salonika, they organize, in many spots they organize markets for the producers.
Например, скоро имаме още на ново място в един друг склад в Солун. В принцип в много склоти се организират пазари, които се предлагат на производителите да се предлагат директно продуктите. But also they have started the system that was current in northern countries since the 1970s and 80s, which is that you pay a standard amount every week to some producer, and they bring you a carton with the vegetables that they have available at the moment, seasonal vegetables. You don't buy exactly what you want, but they give you more or less what they produce. And this is very cheap, it's very efficient for both, because the producers know that they can give their vegetables, and the consumers also, they don't know exactly what they will get every week, but they know that they will have enough vegetables for the week. Това е система, която всъщност съществува доста отдавна, пак от 70-80-те години още в страните от Северна Европа, и която всъщност действа така, че дава на производителите определена сума пари, и те след това носят продукти, които не е ясно точно какви продукти ще бъдат, но предлагат някакви видове зеленчуци, и системата е добра и за двете страни, тъй като производителите знаят със сигурност, че ще си предложат продуктите на потребителите, от друга страна потребителите знаят, че всяка седмица ще намерят някакъв вид такива продукти, зеленчуци, не знаят точно тази седмица какви зеленчуци ще бъдат, но знаят, че нещо ще намерят. So we have a wealth of non-capitalist forms of production, of exchange nowadays in Greece. Така че имаме наистина доста голямо разнообразие от некапиталистически форми на продукция, на обмяна сега днес в Гърция. They started from below. No political party helped all this. Те всички започнаха отдолу. Нито една политическа партия не помогна за всички тези процеси и инициативи. Or the church or anybody. Even църквата или който и да е било друг. Even though to be absolutely correct, the Patriarchate at Constantinople helped a very important initiative. Ако трябва да бъда обаче абсолютно коректен, мога да кажа, че патриарха в Константинопол помогна на една доста важна инициатива. It is the Peliti movement. I don't know if you have heard about it. Това е движението Пелити. Peliti is the name of a big tree native in Macedonia. Пелити е името на някакви... Greek Macedonia, probably. I don't think it's only Greek Macedonia, yes. Окей, това дърво е много характерно за Македония, без значение коя част на Македония. За географската област Македония. Излиш малко да следиш. It started with the efforts of a couple. They tried to collect native seeds, because one of the great issues of the day is the monopolization of agriculture by a few for actually big companies. Така че всичко започна от няколко човека, които се опитаха да събират семената на това дърво, тъй като в крайна сметка въпросът е, че в момента всичко това е дейност на много малко хора от няколко компании просто. Които го монополизират това нещо. В принцип земеделието става монопол на няколко компании. Огромни компании, и тук става дума за събиране на местни семена. Въобще всички мога да сме. Айде сме не било. In the last 10 years, this movement grew up very much, and every year, once or twice a year, many people now collect in a place actually near Bulgaria, in Paranesti, and they exchange local seeds that are of real varieties, not covered by the big capitalist enterprises. Това движение нарасна през последните години. Сега реално много хора обменят тези семена, отглеждат ги. И това всъщност е нещо, което не е монополизирано от голяма компания. Това нещо се случва в район, който е близък до българската граница. И страшно всяка година все повече хора се включват в събирането на местни семена.
So they exchange seeds and also they donate seeds. Nothing is done with money. If you want to offer something, if you don't, you don't. Те обменят семена, даряват семена и не използват пари. Ако искаш да дадеш семена, ти даваш, ако искаш да вземеш, взимаш. Може да дариш пари, но... In this way you have, you preserve local varieties and also you create a non-capitalist productive circuit. По този начин запазваш местното разнообразие, екологично разнообразие и създаваш алтернатива на капитализма. Most people in this are in the extreme left, anarchist milieu, but not all of them. Also very conservative people participate in this. Много от хората, които участват в тези инициативи, са анархисти или крайно леви, но не само. Участват хора в най-широкия спектър, участват дори много консервативни хора. Like the church in Constantinople, which is very conservative. Като църквата от Константинопол, която е много консервативна. But they have this. Те също подпомагат това. It is important, I believe, to use all these efforts as a base to create different social relationships. Смятам, че е важно да използваме тези инициативи като алтернативни социални взаимовръзки. It can happen, but it will not happen by itself. Може да се получи, но няма да се получи от само себе си. There is lots of theoretical discussion in the last years about the commons. Има много теоретични дискусии напоследък относно общите блага. Authors very important like Massimo De Angelis, like George Kafentzis, like Silvia Federici, debate and have explained to us how these commons, on the one hand, that are being recreated by these actions, on the one hand can help anti-capitalist struggle, but on the other hand, they may help capitalism to function. Значи, много важни мислители като Масимо Де Анджелис съм Джордж Кафенцис, Силвия Федерици. Тези ги чувате. В последните години ни изследват перспективи как тези обмени могат да сериозно да подкопаят функционирането на капиталистическата система, но също така биха могли да я подпомогнат. What is the word for commons in Bulgarian? Общи блага. Общи блага. These, the spaces in which there is common ownership. Тези пространства, в които има обща собственост. They don't function according to capitalist laws. Те не функционират на принципите на капиталистическите закони. Sometimes they can help people fight capitalism, but other times they can just give some support to people and so make easier capitalist exploitation of the people, because people need less from capitalism. Понякога може да помогне на хората да оцелеят от кризата на капитализма, но в други моменти могат да облечат тяхната болка, за да позволи капитализма да продължава да ги експлоатира, като оправдава по този начин това, че те получават по-малко. I think that in our period it is much easier to give to the commons a radical character, to the recreation of commons a radical character. Смятам, че в днешно време можем да придадем на общите блага радикален характер. От създаването им на ново, пресъздаването им, преоткриването на общите блага, да им придадем радикален характер. And this not only in the traditional sectors of the economy or production, like we were talking before, but also in very modern sectors like the electronic circulation of information. И това не само в традиционните
методи на производство, но и в модерните технологични методи на циркулация на информация. There are some very important efforts on this field now international, and in Greece we have also people in these movements. Има много такива инициативи по света. В Гърция също в момента има много такива. For free information in the internet, against the copyright, and for free software, for open source software. За свободна информация, за информация свободна от авторски права, както и за свободен софтуер. I think I have typed a lot, so if we want to start discussion now. Той предлага да започнем дискусия сега. Actually, I have a bit of a practical question. We've read in the news about something that in English they call the potato movement, and heard stories about 500 tons of potatoes being sold in one day in the University of Thessaloniki. How did that work? Do you have information on the how that? Very good. Тя попита за това, че е гледала в... Въпросът ми беше за... Значи напоследък по новините се чува нещо, на английски му викат potato movement, движението на картофите. В Гърция, където даже има някаква история, как идеята е, че производителите на картофи започват да се организират и да се свързват с хора, примерно в Солун и т.н. и си продават картофите директно на хората, а не минават през големите вериги на супермаркети, дистрибутори и т.н. Всъщност, не ми е ясно точно как функционира това и това ми беше въпроса. Може ли да ни разкажеш малко повече това, как се случва и как работи? Very good question. In Greece, we have very developed agriculture. Много интересен въпрос. В Гърция има много силно развита селско стопанство, земеделие. But it is very badly hit by the European community policies. Но беше много тежко ударено от европейската политика на европейската общност. Which do not help at all small producers and organic agriculture and give everything to the agribusiness, huge producers that function in capitalist lines. Която не помогна малките производители, малките органични производители и предоставя изцяло помощта си на големия селскостопански бизнес. And the result is that last year the whole of all contribution of agriculture to Greek national product was 3%, which is less than the contribution of the mobile telephone companies, which is 3.5%. Което доведе до това, че приноса на земеделските производители към гръцката икономика беше за последната година беше по-малко от 3%, което е which is less than half the what? No, agriculture is 3% of the national product. Mobile telephony is 3.5%. Което е по-малко от мобилните оператори, които внасят 3,5%. All Greek agricultural producers, which now are around 7% of the population, they are much less than the 35 that they used to be 30 years ago. They get less money than the 4 companies that control mobile telephony. Значи, всички земеделски производители в Гърция, които в момента са около 7%, разбира се, много по-малко от тези 35%, които бяха преди 30 години, получават по-малко пари от 4-те мобилни оператори. The policy of the European Union makes it very bad for producers and also for consumers of agricultural products. For example, potato was bought by producers by something like 5 cents per kilo. And it arrived to the consumers at almost €1 per kilo. Значи, политиката на Европейската общност е много унищожителна за земеделските производители.
Като пример, кило картофи се купува от производителите за около 5 евроцента, а стига до крайния потребител на цена около евро. And of course, it is not profitable in Greece to produce many things anymore. For example, potatoes are mainly imported from Cyprus and from Egypt and from other countries by huge agribusinesses that pay practically no taxes, no transport fees, and it is much cheaper to bring Egyptian potato to the market in Greece than to have local potatoes. Значи, следствие на тия политики днес е абсолютно безперспективно. Няма печалба в това да произвеждаш много видове земеделска продукция. И пак връщаме се на картофите. В момента в Гърция се внасят страшно много картофи от Египет и от Кипър. И те се внасят от огромни компании, които не плащат почти никакви данъци, или такива огромни земеделски корпорации, плащат много малко за транспорт, защото пренасят огромни количества наведнъж и на тях им излиза много по-евтино и по-рентабилно е за тях да продават тая чужда продукция, която тук отварям скоба, вероятно е добита с кървави експлоатационни методи. Тия хора там са взели много по-малко пари, отколкото местният производител в Гърция би взел за продукцията, и накрая картофите съответно излизат по-евтино на пазара. So this winter you had something that was new for Greece. People did not have the money to buy potatoes, and on the other hand, potato producers could not sell their potatoes. So somebody had first the idea, and it had huge success. They said, instead of taking the usual channels, we take our potatoes, we go to the central squares of the cities, and we sell them at a price that is much less than what supermarkets ask for, but much more than what we usually take. И така се получи, че тази зима много от гръцките граждани нямаха пари да си купят картофи и много от гръцките производители на картофи не можеха да си продадат продукцията. И тогава на някой му хрумна добрата идея и производителите решиха да направят така, че просто си понесоха продукцията към централните части на градовете и започнаха да си продават картофите на цена много по-ниска от тази, която се търси за картофи в супермаркетите и много по-висока, отколкото се предлага директно на производителите, за да си продадат продукцията. And this had huge success after the first time everybody else imitated it. И след първия такъв опит имаше толкова голям успех, че навсякъде започнаха да взимат този модел, да го копират и да го... Even if all political parties were against, and even the Communist Party condemned it officially, except the Syriza and Andalusia. They were the only parties that were for this. Въпреки огромната политическа съпротива, значи всички политически партии, включително и комунистическата КУКОЕ, осъдиха тая практика, с изключение на единствено Сириза и Антарсия, които бяха в подкрепа. And if I can add that also the media presented huge terror on the people that this can break down the economy. Yes. Аз добавих, че също така и медиите заляха народа с невероятен терор, че тази практика може да срине съвсем икономиката. That the state does not take tax, which is not true, because they paid tax normally, but it was on much cheaper prices. But mainly because the intermediaries would lose, and everybody was for the intermediaries. There are huge interests. Питах каква е мотивацията на този натиск към тая практика и властта отговаря с това, че ще загуби от това, че няма да събере данъци, което не е вярно. Те в принцип взимат данъци, но те са много по-малки, просто от производителите. И че просто посредниците крепят икономиката. Те са страшно важни за тази икономика. Ако те си загубят печалбите, отиваме по дяло. These were the real reasons, but of course they did not say this. They said that there are no health controls on these products and such things, but of course these were not the reasons. Значи все пак не това са казали. Казали са, че проблема е, че няма такова здравен контрол върху тая продукция.
there are even less health controls on the potatoes imported from Egypt. И има всъщност още по-малко здравен контрол върху внасяните от Египет картофи. So after this, they repeated the same thing with other products, for example, with olive oil. След успеха на тази практика, моделът е използван и за други видове продукция, като например зехтин. Very often it is the municipalities that organize this, and they give announcements that on Sunday in the central square will come 20 tons of olive oil at this price. They find some cooperative usually of olive oil producers. Значи, вече много често и общините правят, подемат тая практика, нали, обявяват, например, че в неделя в еди колко си часа на площада ще бъдат донесени 20 тона зехтин, обикновено намират и ще се продава на такава цена за литър. Обикновено се свързват с някакъв кооператив, такъв производители на зехтин, които си носят продукти. Olive oil, I see here, you pay in the market around 8 euros per liter for it. In Greece, the producer gets, it's not correct. No, it's more like 5 euros, Per liter? 5 to 7 euros 6 per to liter. 7. 6 to 7, yeah. What I showed was different, but Yeah, but yes. Okay. 6 to 7. In Greece, the producer gets 1.5 per liter, and usually they sell it at, if they manage to sell it directly to somebody, a very good price is 4 euros per liter. Значи, видях, че по вашите магазини зехтина се продава за около 16 лева килото. Тук се намесихме, че това е в малки магазинчета, които днес видяхме около пазара. Да кажем, че 12 на 13-14 лева литъра. В Гърция производителя взима около евро и половина, т.е. какво за това? 5 кинта. Да, 3 кинта за литър. И ако успее да го продаде директно, нали, на купувача, има някакъв шанс да му вземе около 4, т.е. 4 евро, значи към 8 лева. First quality, real first quality olive oil. If you go to Spame in Salonika, they have first quality olive oil from the island of Lesbos at around 3 liter per liter, 3 euro per liter. И тук става дума за един първокачествен зехтин. Ако отидете примерно в Спаме, в Солун, можете да си купите такова изключително качествен зехтин от Лесбос за около 6 лева. But even so, it's much better for the producers who, if they sold it to merchants, they would get half this money. И въпреки това е много по-добре, нали, за производителите, които ако го продават на търговци, биха взели половината пари. So I think it's a very good movement of this movement, and I suppose it will grow, but of course the state will not help it. Така че смятаме, че това движение е много добро и че по всяка вероятност ще се разрасне, но естествено държавата няма да го подпомогне. Айде, аз бях първи. Значи, искам да питам дали е всъщност позволена натуралната икономика, т.е. дали е законна, защото по българския закон е законна. И примерно като става въпрос... Да. И като например става въпрос за такива местни валути, сега има хора, които не използват валута, нали, картонче някакво с стара леваши или дърво и директно се обаждат на някакъв телефон и казват, аз давам 5 точки на САЩ, примерно. Къде го има това? Значи той нали, говореше за местни валути. Хората започват да си разменят услуги с някаква измислена валута, която не е държавна. Така. И той каза, че това е незаконно в Сърбия и в смисъл държавата може да почне да го гони. Ама това по принцип всъщност е натурална икономика, защото просто хората се разменят услуги. Затова ми е странно, че имат изобщо правото да
го преследват със закон. So how come it's illegal to trade without money, like the natural exchange? And how come, because you said it's illegal, and he gave some examples about how people could just trade services, and because in Bulgaria it's not illegal, he can't find in any law that it's banned. I'm not sure that it is not illegal. Yes. You're sure that it is not illegal? Yes, мисля, че не е. Това се води натурална икономика, според закона натуралната икономика е легална. Because it's considered natural economy, or it's closed right now, the word in English, and according to the law, but no, it's not. It would be a good idea to search about it, because in Greece, even if this looks irrational, it is absolutely legal, not only in Greece, but in all countries of the European Union. По-добре вземи провери, защото колкото и нерационално да звучи, в Гърция е абсолютно забранено и не само в Гърция, ми е в много страни от Европейския съюз. Добре, бартер е разрешение в Гърция, това практически е бартер. Yes, barter is not legal. Бартер не е легално. Тогава това обяснява нещата. Всичко е разрешено, стигам те фан. It is not legal. If barter is not legal, he says then it is expensive. Of course, because when you barter, you don't pay VAT. Не си плащаш ДДС при това положение, това е проблем. Да. Заради това е незаконно. Всяка размяна трябва да е съпроводена с ДДС, т.е. държава трябва да ти смъкне 22%. Значи България е незаконно. Преди следователно няколко години беше законно, защото се водеше натурална икономика. Everywhere it is legal. Може да кажа за нашите практики в България. Има изградена общност социално солидарно земеделие, което хората ходят и помагат на земеделски производители да си произведат продукцията. След това получават някаква от тяхна стока на по-ниска цена или като дар за това нещо. Имаше доста такива акции. Чакай само една секунда. So I would like to share our practices here. There is a network of солидарно земеделие. Solidary agriculture, where people go to agricultural producers and help them produce, like they help in the field work, in the work on the fields, and they get either some part of the production either on a very low price or as a payment for their labor. Другото е, също ходим, помагаме на производители, които пермакултурно, да речем, произвеждат такива малки ентусиасти. Градим го това и ще And we also go to support permacultural agriculturers, like small scale enthusiasts. И другото е, изградихме мрежа Хранкоп се нарича, при която производители предлагат директно на потребителите каквото имат и през интернет се разбираме кой какво иска, но тя за сега е финансово, в смисъл даваме финанси, но не е легализирана, т.е. не плащаме данъци за това. Директно свързва производителите с потребители. And also there is a small food cooperative, it's called Hrankov, and it's organized by the internet, where you say what you need, and people organize the transport and they find what you need, and we still pay, we still use money, but we don't pay taxes, and we buy directly from them. It's not being legalized. Yeah, it's not, yeah. И има, сега се изгради една мрежа, но не участвам още в нея, Barter Market се казва, при което компютърно се разпределят стоките и услуги виртуално, също без участие на нелегални пари. В какъв смисъл виртуално се разпределя? Компютърно. Интернет платформа. Интернет платформа, да. Сайт, в който се предлага. So there is also another new initiative that I'm not part of, but it exists, which is called Barter Market, and where virtually services and goods are exchanged. All these, I think that they are very good initiatives, but they cannot answer to the basic problem.
capitalism, you must smash it centrally. Всичко това са много хубави инициативи, но за съжаление те сами по себе си не могат да решат основния проблем, а то е, че капитализма трябва да го размажем директно в сърцето. То дали капитализъм или нещо друго, все тая, но в случая капитализма номер е да стане нещо, което да е свободно и, как да го кажем... Чай сега, не ви кажа, че вярваш в свободния пазар. Не свободния пазар, ти свободна демокрация вярваш, ама... В смисъл трябва да се... Обществото трябва да излезе на свободен принцип, ама то колко е свободен, пак някой ще го завладее, защото е свободен да го завладее. Трябва да се измисли такъв постулат, който да решава тези проблеми. И какъв да е той сега, това е проблем. Добре, т.е. не ти е капитализма основният проблем в случая. Ами той е част от то дали ще е рабовладелство, дали е феодализъм, дали е капитализъм, дали е социализъм, си е горе-долу един и същи проблем. Okay, so according to him, the main problem is the lack of freedom, and that society must be free, and no matter whether it's feudalism, socialism, какво ще каза преди капитализма, slavery, capitalism, it's all the same because you are not free. So the society must be free in the first place, and then we think about it. I agree that it is most important to be free, but to be free means to be able to do what you want without without having a sovereign on top of you. Съгласен съм, че най-важното е да бъдеш свободен, но за да бъдеш свободен означава да можеш да правиш каквото прецениш, без да имаш някакъв господар над главата си. Today, every child that is born in Greece has to pay 40,000 euros. Днес всяко дете, което се ражда в Гърция, трябва да плаща 40 000 евро. If you are a Bulgarian immigrant in Greece and you get Greek nationality, you immediately get 40,000 euros debt. Ако си български емигрант в Гърция и получиш гръцко гражданство, и заедно с него автоматично получаваш и този дълг от 40 000 евро. This is not freedom. When you have debt, there is no freedom. Това не е свобода, когато имаш дълг, нямаш това. Защото гръцката държава в момента задлъжнява толкова брутално и тя се ще ги взима от данъкоплатците си тия активи. И какво всеки получава някакъв договор? Не, че всеки получава договор. Просто на всеки данъците ще се ударят. Смисъл... Това може да ги плащаш. In what way do you pay this? I will tell you, last year we paid more than 70 billion euros to the banks, the Greek state, not the private. Сега ще ви кажа, миналата година гръцката държава плати повече от 7 милиарда евро на банки. 70 billion. 70 милиарда просто. I don't think that the whole economy of Bulgaria is 70 billion. Не мисля, че цялата българска икономика прави. It's not. To get an idea of the situation, in 2010, year of economic crisis, the production, gross national product per head in Greece was 23,000 euros. Само да ви дам някаква така картинка за сравнение. През 2010 година на кризата брутният вътрешен продукт на глава от населението в Гърция беше 23 000 евро. If this was distributed equally, a 4-person family would have around 90,000 euros per year. Yes, it's money, it's available money. Значи, ако това беше разпределено поравно, едно 4-членно семейство в Гърция ще да има 90 000 евро за година. Real families are very happy if they have 20,000.
Така, в реалността семейства са особено са много щастливи, ако имат и 20. Where go the rest? Къде отива останало? To the banks and to the other capitalists. В банките и в останалите капиталисти. When we talk now the alternative economy that we are talking about, it's really survival economy. It is how people will survive with nothing. Това, за което си говорим в момента, нали, тая такава некапиталистическа икономика, тук става дума за икономика на оцеляването. Това е как хората ще оцелят без нищо, без да имат пари. But at the same moment, these same people produce huge amounts of goods. It's logged. Greece is a very rich country, and this money, these products that they produce, go to the enemies, to the people who enslave us. В същото време обаче всичките тия хора, които участват в тази неформална и некапиталистическа икономика, те продължават да произвеждат огромно количество блага. И Гърция всъщност е една много богата държава. Ние произвеждаме адски много неща и огромната част от това, което произвеждаме, отива в ръцете на враговете, на тия, които ни заробват. This money that we pay to the banks, these same banks, Deutsche Bank and Paribas and all these banks, they use it to play in the books and to drive up now the price of food. Значи, тия пари, които плащаме на големите банки, като Deutsche Bank и Paribas, те ги използват, за да играят на борсата и да повишават цената на храната. Now, because it is very unsafe to play on currencies, all rich people, the capitalists, the markets as they call them, they put their money in the production of, not in production, in the books and trading of basic foods. And the price of basic foods has doubled in the last 2 years. And this causes millions of dead from hunger in the poor countries. Значи, понеже в момента е много рисковано да играеш на борсите с валути, те мърдат постоянно. Сега големите капиталисти, маркетистите, както се наричат, влагат своите пари на борсата в търговия с основни хранителни продукти, което води до повишаване непрекъснато на цената на тия основни хранителни продукти, до гладна смърт за хиляди хора в бедните страни. Милиони хора в бедните страни. These banks, they are the ones that organize the destruction of democracy in countries like Greece and Italy, and at the same time the death from hunger of people in poor countries. Същите тия банки използват парите си за разрушаването на демокрацията в страни като Италия и Гърция и за огромно количество смърт от гладна смърт в бедните страни. We must smash them and send all their directors to prison because they are criminals. Трябва да ги размажем и да изпратим шефовете им, всичките им шефове в затвора, защото те са престъпници. They are not innocent people. Това не са невинни